На 27 февруари в сградата на БАН в София се откри двудневна юбилейна международна научна конференция на тема Руско-турската освободителна война 1877-1878 и възстановяване на българската държавност, Балканите и Русия 140 години по-късно, историческо значение, геополитически последствия и актуални измерения. Конференцията откри професор Захари Захариев, председател на Фондация Славяни и председател на Федерацията за приятелство с народите на Русия и ОНД, един от организаторите на събитието. Той прочете поздравително писмо от президента на Република България Румен Радев. Приветствени писма имаше от кмета на София, госпожа Йорданка Фандъкова, посланника на Руската федерация в България Анатолий Макаров, от Елеонора Митрофанова, ръководителя на Россътрудничество и други високопоставени лица. В конференцията участваха учени, изследователи, културни и обществени дейци, депутати, дипломати, анализатори, специалисти от България, страните от Балканския полуостров, Русия, Европа, международни организации и други. В 4 модула бяха обсъдени множество теми, посветени на освобождението на България от турско робство.